В продължение на няколко седмици от нашето предаване липсваше една ценна и много красива съставка. Доктор Неделя Щонова прелетя океан разстояние, уважаеми зрители, за да ни донесе много интересни стъпки. Здравей, Неделя, добре дошла. Кажи ни набързо как беше в Калифорния. Калифорния. Здравейте, колеги. Ами да ви кажа честно, ако не обичах толкова моето семейство, нашето мило отечество и нашето любимо предаване, никога нямаше да се върна. Тоест, беше много хубаво. И знаете ли, направих някой наистина много полезни, емблематични и знакови интервюта. Ексклузивно интервю с Боб Дойл, него ще може да видим в четвъртък. Също, понеже той е един от експертите по закона за привличането, имах възможност да тествам в реален оборот как работи закона за привличането и направих интервю с личния лекар на Стив Джобс, който е автор и на книгата «Края на болестите», и сбъднах една своя мечта. Бях на тренировъчен семинар на Тони Робинс, който казва: винаги намирай начин да правиш повече неща за другите, отколкото за себе си. И затова аз се върнах с идеята да помогнем и да бъдем полезни. За всичко това ще говорим в четвъртък, ще преведа интервютата. А сега, днес, следва да ви направим съпричастни на борбата за живота и здравето на един 7-годишен малък мъдър чаровник, Виктор Димитров, който страда от генетично увреждане на мускулите. Ще видим как той и неговата майка Моника Димитрова, а и цялото семейство и всичките приятели буквално се състезават с времето, защото при Виктор заболяването прогресивна мускулна дистрофия все още е в много начален стадий. В студиото е професор доктор Ердал Караиос, който е специалист по лечение с стволови клетки. Той е създател и ръководител на Център за регенеративна медицина, изследвания и терапия с стволови клетки към Лив Хоспитал в Турция. Доктор Караиос е активен член на множество академични и професионални институции, включително на Европейската асоциация по хематология, Европейската асоциация за изследване на рака и Международното общество по клетъчна терапия, и също е носител на 36 национални и международни награди. За превода ще ни помага Ангел Аргиров. Здравейте, радвам се да сте тук. Да започнем първо с историята на Виктор. Моника, да ни разкажете, накратко. Случайно разбрахме за заболяването на Вики, търсейки друг проблем. Защото нека да кажем, че известно време на него му поставя диагнозата плоскостъпие. Точно така. Покрай този проблем случайно разбираме, че има вероятност Виктор да страда от прогресивна мускулна дистрофия, което във времето се потвърди с генетично изследване. На вас направиха ли ви генетичен тест? На мен също ми направиха генетичен тест. Да. Макар че в 30% от случаите, нали, мутацията се появява деново, нали, не е задължително, както е при вас. Да, при Виктор е деново. Да. Което пък няма значение за самото лечение. Бързичко, след като разбрахме за заболяването, започнахме да търсим варианти. Така стигнахме до професор Ердал. Сега ще го попитам и него. Само кажете, какво ви направи впечатление в походката или в поведението, или в мускулите, или в визията при Вики? Първо, визуално мускулчетата на Вики са доста по-обемни за дечица на неговата възраст. Другото, което ясно се забелязваше, е, че той, походката му не беше правилна и често падаше. Така. Точно това ни заведе и при невролога, при ортопеда и невролога още в България. Интересно е, че ви имате насрочен, това е една случайност, малко както ми споделихте, имате насрочен преглед при вашия лекар, вашия лекар го няма и един друг доктор съвсем случайно поставя тази... Той не поставя диагноза, той заподозря, че може да има нещо такова и ни изпрати към невролог. Невролога вече ни насочи към изследване. Добре, и какво се случи след това? След това какво се случи? Най-общо започнахме бързичко да търсим варианти за лечението на Вики, след като генетичното изследване потвърди това коварно заболяване. Само 2 месеца след като разбрахме за заболяването му, заминахме за Турция и започнахме лечението. Което продължава и сега. Да, не сме приключили, но Вики вече има големи подобрения. Знаете ли, Моника, само си помислете върху това, ще ми е следващия въпрос, докато задам въпроса към професора. Винаги ви тая в публичното пространство въпрос: добре, защо отивате в Турция, а не потърсихте лечение тук, в нашата мила татковина? Да. Помислете за това. Сега, професор Караиос, защо целият свят говори за стволовите клетки? Ето аз сега в Лос-Анджелес слушах телевизии, радиа, медии, всички говорят непрекъснато за стволовите клетки. Нали, това е бъдещето на регенеративната медицина. Нека да обясним за това. Thank you very much for this nice question. Actually, why it is very important to discuss every time stem cells? Защо е толкова важно всеки път да ги обсъждаме? Unfortunately, today we cannot treat
some diseases by using traditional medical methods. За съжаление, в съвремето не можем да лекуваме някои коварни тежки заболявания с традиционни методи. Such as neurodegenerative diseases. Като дегенеративни заболявания. Degenerative diseases. Мускулни дегенеративни заболявания като на Виктор. Amyotrophic lateral sclerosis, multiple sclerosis. Лотерална склероза, множествена склероза. Cerebral palsy. Детска церебрална парализа. Заболявания на гръбначния стълб. All of them these diseases have common property. Те имат общи характеристики. Тези заболявания. Which is losing functional cells in the body or tissues. Това е, че се губят функционални клетки в тъканите. That's why nowadays there is no any option to replace. Няма друга възможност за възстановяване на тези мъртви клетки. Да, значи стволовите клетки са нещо като, как да кажем, като ремонтират тялото. Те са нещо като резервни части. Yes, true, exactly true. Not only stem cells can replace with dead cells, не само стволовите могат да възобновяват мъртви клетки. Some kind of benefit molecules. Но те могат да бъдат и от ползи. Growth factors, cytokines, etc., etc. All of these molecules and stem cells are working together in order to establish new tissue, new organ in body after transplantation. За да създадат нова тъкан след трансплантираната тъкан. И определено има прогрес, защото вие ни показахте някои пациенти, можем ли да ги погледнем, да коментираме върху тях резултатите преди и след терапията. И другия ми въпрос, кои са официално утвърдените болести, при които със сигурност имаме успех? Дали не в експериментална фаза? Официално утвърдени лечения с стволови клетки, които имат гарантирано позитивен ефект. За съжаление, никой нямаме. Чудесно е, че сте реалистичен. Медицината не е математика. Никой не може да каже, да даде 100% гаранция за каквато и да е терапия. Това е важно да се знае. Сега какво виждаме, професор Карайлос? Yes. This case, leukodystrophy cases, as you know, this is genetic problem. Мускулна дистрофия, това е генетичен проблем. This case, cerebral palsy. Този случай е на церебрална парализа. As you know, cerebral palsy is related to hypoxic encephalopathy during newborn. Той е свързан с хипоксична енцефалопатия по време на раждането. Some of brain area is dead in this case. И някои от мозъчните области са мъртви, за съжаление. Just in Turkey, there is 100,000. Само в Турция има 100 000 деца, които страдат от детска церебрална парализа. Използвахме стволова терапия и само след няколко седмици може да видите. Може да стои сам, може да седи. Благодаря. Нека веднага да прихвърлим. Може би ще се върнем. Искате ли още нещо по това видео? Добре, добре. His name Utkucan. Много е важно да видим този случай. 25 дни след инжекцията, да. Стволови клетки. Същото дете, може да видите. 35 дни по-късно, същото дете. Има огромна разлика между резултатите преди и след терапията. Много сме успешни при пациентите с церебрална парализа. Само 100 дни по-късно. И както виждате, той може да стои изправен самичко. Няма нужда от друг, да. Помощ от друг. Без помощ, виждам. Да, виждам. Първия случай в Турция. Първия случай в Турция. А вие казвате едно изречение, което сякаш даде много надежда, че в Турция имате 10 дечица, излекувани от прогресивна мускулна дистрофия, и се надявате, и се надяваме всички, Виктор да бъде 11-тото детенце, което е излекувано. Първо трябва да кажа, че неговия проблем е свързан с генетика. Не забравяйте това. Да. Много е важно да се знае. Но според нашите клинични резултати в Турция, изпробвахме тази терапия за 10 деца. И
показва, че терапията спира прогресията. Спира прогресията. Yes. Момент, нека да прехвърлим веднага разговора и към да. Реалната прогресия, която има и при нас, защото, Моника, вие ми споделихте, че с много болка сте и неразбиране сте се срещнали, когато сте ходили България. В България от институциите. Искали сте помощ, търсили сте помощ, на такава помощ ви е била отказана. Държавата помогна ли ви? Какво ви казваха? Може би трябва да започна с фонда за лечение на деца и да. На първо място това, че заболяванията като това на Вики, тези, които не е доказано, че имат ефект след лечението, не се финансират. Ето защо, не само тук в България, говорим и за лечение в чужбина. В чужбина, ето за Турция, има резултатност, има дечица, които са имат подобрения. Ето защо именно там потърсихме лечение. Добре, вие с помощта на лична инициатива, събирате средства на стойност колко? Да говорим ли за първата, това? Първата процедура е 38 000 долара. Първите... 38, което е свързано с... Този курс на лечение завърши. Да, 4 процедури. 4 трансплантации. Вие намирате с лична инициатива тези средства. И когато имаме изследвания документирано, когато показвате реалната прогресия, какъв е ответът тук на институциите? Все още нямаме никакъв ответ от институциите. Продължаваме сами напред. Продължаваме да кандидатстваме в фонда. Да. Дори днес след предаването сме там. Добре. Преди мъничко ми казахте, че държавата ви третира като хора, пациенти, деца, които няма да оздравеят. Които точно няма... така, да. Такова е заболяването на Вики в България. Попитахте ме защо тук в родината да. Не съм потърсила лечение. Ами именно заради това. Тук Вики е дете без възможност за лечение. Камерата дава резултатите. Покажете и да коментираме маркерите за прогрес в терапията. Тук виждаме изследване на креатин фосфокиназа. Това е кръвно изследване, което отчете голямо понижение само 2 месеца след започване на лечението. Да, далеч сме от нормите, но и лечението продължава. Момент, сега да попитаме и нещо, Виктор. Вики, как си? Добре. Трябваше да дойде на едно котенце днес, твоето котенце, което всяка вечер спи тук на твоите крачета и ти обещава, че те ще оздравеят, нали? Обаче котенцето не го хванахме. Така ли? Да. Искаш ли да ни кажеш? Ето виж сега по телевизията. Ти какъв искаш да станеш, като пораснеш? Боксьор. Боксьор? Така ли? Да. Като кой? Ти ще бъдеш единица мярка за пример, нали? Не като кой, другите хора ще казват. Ние ще бъдем като Виктор със силата на духа. Аз имам една много голяма изненада за теб накрая, но още мъничко ми дай само време да зададем един въпрос и на професора. Значи, професоре, с експлоатацията на хорската надежда е една много деликатна тема. Искам да развенчаем този мит стволовите клетки и бизнеса с стволовите клетки. Тоест, реалната надежда и... И бизнеса, и реалните резултати, да. И другата линия. Yes, actually I spent last my last 17 years of последните 17 години съм прекарал в изследвания на стволови клетки. I established for the first time a research center in Turkey 10 years ago. Установих център за стволови клетки преди 10 години. That's why I have to say that stem cell therapy is gonna be future of the medicine. И мога да кажа, че клетъчните, стволовите клетки са бъдещето на медицината. Силно вярвам в това. Because there is no any technique to replace dead cells with new cells right now. Защото няма техника, която да подменя мъртви клетки с живи клетки, с нови. Please don't forget. И не забравяйте, че нашето тяло има regenerative capacity. Огромен регенеративен капацитет. We are inducing this capacity by using stem cells. Да. И ние го впрягаме. Стимулираме този капацитет. Благодаря ви. В планов порядък, Моника, какво сега следва още при Вики? Какво ще има какво да правим с Вики? Да предстоят с Вики? Ни след тези 4 въпросни процедури. Миналия месец направихме още една и по план предстоят още 3 трансплантации на стволови клетки. За което време трябва да влезем в норма. А междувременно сега, може би аз мога ли да го помоля да стане мъничко, да походи? Може. Дали можем? Все пак той е провел 4 трансплантации. Докато той ходи, той се движи напред. Ах, че хубаво! Вики, знаеш ли сега,
Искаш ли да ти кажа коя е моята изненада за теб? Никога не позволявай на някого да ти казва, че не можеш да направиш нещо. Разбираш ли? Никой, дори държавата да е това. И сега в Америка разбрах за едно момиченце, която се казва Лорелай. Знаеш, тя се ражда без ръце. Обаче нейните биологични родители я изоставят и една дама я осиновява, а нейната мечта е да свири на пиано. Нека сега да погледнем как, въпреки болката, изпитанията и разочарованията, какъв подвиг може да направи силата на човешкия дух, когато много силно искаш нещо. Винаги е усмихната, написала е 4 книги, рисува, пише поезия, свири, пее и никога не се е отчаяла. Сега ще ви пожелая на вас така винаги да откривате силата да продължавате напред. Като последен въпрос към вас, професоре, можем ли да завършим оптимистично този разговор? Точно така. Аз съм наистина голям оптимист. Вече имаме почти 1000 случая на терапия с стволни клетки. Повечето от тях са успешни. Why? Because this therapy has a lot of important results. Тъй като тази терапия има много важни резултати за нашите пациенти. I saw many times that our cerebral palsy patients, spinal cord injury patients, нашите пациенти с церебрална парализа и други тежки заболявания, всичките treatable problems. Това са неизлечими проблеми. I'm optimistic actually. И съм наистина оптимист. Да, но прогрес на медицината, стволовите клетки. Няма такова нещо като безсилие и силата на духа, която може да преобърне всичко. И когато имаме мечти, трябва да ги защитаваме. Моника, може би финални думи, искате ли нещо да кажете, да обобщите като послание? Давайте. Искам да призова всички родители на дечица с прогресивна мускулна дистрофия да потърсят помощ, защото вече има напредък в лечението на това заболяване. Трябва да продължат да търсят варианти. Благодаря на всички, Вики, специално и на тебе, да погалиш твоето котенце от нас. Благодаря ви, пожелавам ви успех, до нови срещи. Само какво да кажем, победите и загубите идват и си отиват, но усилията са нещото, което си заслужава и надеждата никога да не се предаме. А как това на практика да стане с Кри инструменти, ще ви разказвам в четвъртък. Благодарим, Неделя, много се радваме, че се завърна, защото винаги ни представяш много вълнуващи и истински истории в духа. Вики, ела при нас, ако искаш, стискаме палци. Вики, ела малко да обявим рекламите. Искаш ли? Ела. Съдържа, че сладък. Да, заедно ще ги обявим. Сега, уважаеми зрители, ние продължаваме с... Е, там гледай в камерата. Продължаваме да цвети червеното, виж. Отсреща, виж, къде цвети червеното. След малко продължаваме, уважаеми дами и господа, с интересни теми и гости. Време за малко музика.